целият проект. Започна декември 2010, в края на декември се подписа договора. Стойността, знаете, е над 6 милиона, 15% наше участие, т.е. общината е ангажирана и финансово, за да приключи успешно този проект. Основните обекти са 6 на територията на града, в близост до историческата крепост Царевец, знаете ги, да ги изброя отново, реконструкция и реставрация, експониране на църквата Свети Петър и Павел, реконструкция и експониране на църквата Свети Иван Рилски, реконструкция, реставрация, експониране на Владишки мост, благоустрояване и модернизация на площадното пространство пред крепостта Царевец, площад Цар Асен I, изграждане на мултимедиен център. Това са основните обекти и площадното пространство пред църквата Свети Петър и Павел. На 21 февруари, т.е. другия четвъртък, общината трябва да представи пред управляващия орган пълния комплект документация по окончателното искане за възстановяване на средства. Надявам се, както и всички досега наши проекти, възстановяването на средствата да бъдат на 100%. Сега вече като всички обекти са завършени и те си постигат визията и самата си цел, вече всички до един са въведени в експлоатация и се експлоатират в момента. Виждаме, че за наше щастие като цяло обектите са изпълнени доста добре. Аз бих го определила като този проект, като черешката на тортата на община Велико Търново. И още веднъж искам да благодаря на всички, които първо на вас, след това на всички, които бяха заети с изпълнението на проекта, с строителните фирми, които изпълниха заданията и резултатите са на лице. Този проект е част от концепцията на община Велико Търново да задържим туристите в града повече от един ден. И аз искрено се надявам, че ние бихме го постигнали. И както вчера каза министър Дончев, това е една от умните инвестиции. Тоест инвестиция, в която има идея, в която има мисъл, с очаквания за едно бъдещо успешно продаване на туристическия продукт. Бъдещото развитие на нашия град е точно в туризма. С този проект ние ставаме една още по-достойна кандидатура за членството ни за Европейска столица на културата през 2019 година.